Not really. It's your first to kick. Yes, no. Faster. Карай направо, бе! Не мога! Ти свикна в България да караш по тия дупки и да и сега тук из коня. Обаче ни колеги заобикаляш дървето. Да, спряко. Не, кой умря? Вече там крятаха и вам. Слава. Абе, това да не ти underground двойката, бе. Не победиш и дай от начало. Знаех, че така е малко сега. Може. На грида. Върти го и малко. Стига, бе. Какво стига? Цецено? Аз си знаех от началото на този филм на тази игра, че толкова не е фред. Аз го викам за обикален от свети от другия край на града. Пак ли ще кърпеш? Трябва да скочи. Ето тук от камък. Ти чупиш. Пак почва. Сега внимай. Пале умре. Дай сега тук вдясно. Кой чакаш? Исках да го бутна. Няма как да минеш тук първи. Дай за пром. Почна да замикаш от светенцата. Ти го прегадай. Не, аз просто мога да карам по-добре от тебе. Назад. Газ. Узнах го по бузата. Мене вика, гледай го. И почти свърши станет. Не знам. Аз да стигна до тясно. Той да бъде, ще го бутнеш от моста? Не, просто аз... Ти ще скочиш от него! Ари, качвай се, бе! Чакай. Ти виновен коня. Той обаче... Обаче той е подводен. Виж го, че... Дивука. Пък, пърки ли го дам? Не, не, виж, мога викна. Не, бе, не се качва. Чай, че почна са лъзги.
Къде отиваш? Ми пичувам се сега, че горе. Чай, че те тук се разклонява. Мама ти откачена. Ости. А да вече сме. Ти искам таре ли като мене? Половината писта да е така. Гледай го. Е така са пили гуми. А! Тук има някаква стена. Седно. Откачен на кон. I could picture you riding a